Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме Action Hank. Това е една нова игра, която ме изкефи и мисля, че ще ви хареса и на вас. Играта е нещо между смесица 2D и 3D. Главно се гледа нещо като 2D, но е изключително готина. Та да започваме, играме синглплеер, понеже онлайна не може да намери нищо. Тук виждате колко много нива имаме, така да започваме с Hello World-а. Така... Action Hank, ето го! От началото може да започне малко безинтересно, но гледайте, играта ще ви хареса! Между другото синглплеера си нямам идея какъв е. Сега ще го разучиме. Направих една единствена игра соло на онлайна. Така, Prey, Spacebug, Horror, or Joystick B, значи бронз за 25 секунди, Silver за 22 и Gold за 20, така. Го, давай! Дай му! А! Момент. Искам наново. Така. Препятствата са много шибани. Та, момент. Няма да успея. Трябва да свикна с тия препятствия. О! Засилваме се! Леле, то самолет, какво прави? А, да, ей това. Така държиме и ху-ху! Гледайте колко се засилваме само. Кула е играта? Айде! Колко? 20 секунди! Взех ли голда? Май не го взех. Continue. Ами, мале, другите, гледайте какво става. Това е световната ранг листа, просто ужас. Така. Настояхме за голд за много малко, добре. Започваме с второ ниво. Бронз, Силвър, Голд. 20 на секунди, добре, това ще бъде по-трудно. Дай му сега! Давай. Трябва да бъдем много средоточени. Надолу! Тук не знам откъде трябваше да мина. Така, запали си газа! Разби го! Отново ли не успях, бе? Фак, хора! Вижте колко съм близо! Някъде бъркам, май! Whoop of Destiny! Така! Да го направиме! 27 секунди за голда, бронз 30, 28. Уху! Това доста се изстрелях. Е, тук май се забавих. Не знам, трябва ли да скачам, не трябва ли... Още не съм много добър на играта, но... Може би ви малко ще ми помогнете. И? 28! Хайде, стига, бе! Взимам само силвари! Какво е това? За няколко сотни серии ми достига! Е, много е тъпо, бе! Гота го фаст! Добре, 26 секунди! Е, момент, тука си изложих. Така. Не, тука се забавих също. Е, чакайте, де! Много бързо почва! Там не трябваше да скачам. Ох, тука се спрях. Кво? Леле, това ниво нещо не мога да го схвана. What the f? Не мога да го направя. Това е бронз медала, дето ме след винече. Фак. Еми, ще гледаме да хванеме бронза, че като гирам год малко трудно ще го вземе. Прецакахме положението. Не е лесно, хора. Добре, за да справим добре. За сега се справим добре. Уху!
Айде! Направихме ли го? 27. Ей! Отново! Така. Отиваме на Hot Feet-а. Бигинър. Уа, тия са на бигинъри! Мале, аз съм пълен летат би хора. Знаете ли това? 31 секунди за гол. Добре. Дай! Леле! Тарзан номер 2 съм аз. А, фак, разплёха се много гадно. Уху! Бронза е точно зад мен. Ау! Фак, там трябваше да се спусна. Така. Чайте. Аз не трябва да се да бронза. Така че... Но спях. Мисля, че ще е по-добре, ако не го следвам. Уу, вълците! Фак. Това все още не знам как да го направя. Трудна работа. Оле, мале, бронза нещо ме настига. Това не ми харесва. Вълцяла бала. И ей това тука сега. Ако ви кажа, че си нямам идея как да го направя. What the fuck? Я чакайте! Тъй! Добре, ми значи трябва да спреме някакво, бе! Той е път по-бързо го такова! Тук взех бусче малко. Еми са! Той дебел тумбак трябва малко да се спре! Спри се, бе, тумбо! Добре, не ще да спре! Я! Направихме го! За какво го направихме? Ау, направихме го само за една монетка, или? А не! За силвър, добре, бе! Кул! И остава последното. Бетси Чаленджа, който е отново изи, така. Колко изи, сега ще разберем. Time to beat. No pain, no gain, да. Ареса! Ей, жено! Я? Ти тука ще скачаш, а? А? Аз тука това не мога скоча. Ама мой е много дебел! Това не е честно! А, той наистина се спира някакво! Я погледнете! Ей! Аааа! Дей, ма! Не дей! Стопих се! Ама на моя тумбака му пречи! Ох! Така... What the f? Как? Леле, тука се изло... Фака юбе, жено! Ле, не! Тя знае картата, това не е честно! Аз още не съм научил цялата карта. А, помисли, че се спрях. Ох, на кого съм го правя? Пред тебе съм, жено! Ехе! Не, момент. Забравям да скачам. Аз защо скачам с копчето нагоре, като имам спейса, бе? С спейса е много по-лесно.
А тъй. Ей, какво стара, бе? Фак. Ехе. Е, горилата се разплёка. Браво, горило. Раме задник. А тъй, а тъй. Не! Е, омага, бе! Омага! Добре! Ужас! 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 Много е дебел! Много е дебел! Няма спор! А, тук се спрях. Yes! Yes! Оу е, оу е, направихме го. Така. 20-0-0, леле! Колко хора са го направили за 20-0-0? Хо-хо-хо. Взехме го за... Какво е това? Я да видим. Медали само искам да видя. Момент. Time to beat. А, това е time to beat-а само. Добре, хора. Еми, значи, това ще бъде всичко този клип. Гледайте още колко много нива има. Ако искате да продължа да си на тази игра, харесайте този клип, последвайте ми коментар и се молите за моят канал. Здравейте всеки ден. Бори чак с мен, ще си на следващия клип. Чао!